Първо основно училище Свети Свети Кирил и Методий тази година, въпреки въведените извънредни мерки в страната, намери начин да отбележи подобаващо своя патронен празник. От учебното заведение обявиха конкурс на тема «Моето училище празнува 160 години», като в него могат да участват настоящи и бивши ученици и учители, родители и приятели на училището. На 21 май първо основно училище трябваше да отбележи един голям уникален празник, патронен, тъй като ще отбележим и две много значими годишнини, 160 години образователно дело и 90 години от построяването на тази сграда, пред която се намираме. Но световната пандемия предполага нещо друго. Няма да се откажем от празнуването, макар и виртуално ще отбележим своя патронен празник в специално създадени класни стаи, на които ще бъдат поканени, разбира се, и гости. Вие също ще бъдете поканени. И така съвсем иновативно и нетрадиционно ще празнуваме, макар и виртуално. По повод празника на училището вие сте организирали и конкурс. С какво могат да участват децата в него и как може да стане? Първо да допълня, че могат да участват не само децата. Ще се радваме, надяваме се да участват и бивши ученици, бивши родители и дори призоваваме настоящите ученици и родители да участват в екип. Защото знаете, че нашето училище е дало отличен старт на стотици деца от Неврокоп. Така поколения неврокопчени са учили в нашето училище. Искрено се надяваме те да са съхранили най-добри спомени от годините, прекарани в нашето училище, и да участват заедно родителите със своите деца. Могат да пишат есе, очерк, да създадат фотоалбум дигитален, да рисуват, да пишат стихотворения. Всяко нещо, в което се чувстват силни и добри, могат да го покажат по повод нашия патронен празник. На какъв адрес могат да изпратят тези неща? Могат да изпращат на официалната поща на училището, първо, долна черта GD, клюмба, първо, тире, gd.org. Имейла е написан на сайта на училището. Могат да звънят по телефона, моя, както и на колегите. Кога е крайният срок за изпращане на творбите? Крайният срок за изпращане на творбите е 15 май, за да може да има една седмица за проверка на изпратените материали, за оценяване, класиране, за подготвяне на наградите. Също искам да допълня, могат да изпращат настоящи родители и ученици и през електронния дневник. Съобщението за конкурса е публикувано на сайта на училището, на Facebook страницата и лично аз съм го изпратила до всички родители и ученици през електронния дневник. Всички творби трябва да съдържат трите имена на автора, клас и телефон за връзка, а срока за подаването им е 15 май.